Стояне! 2, 3, 4, 5, Стояне! 6, 7, Стояне, 8, бе! 9. Падна ли, пичор? Падна. Сега ще ми дадеш промба. 9 игри. Ти падна ли? Не нападна. Айде сега ставай като козел. Оле, ма я пар, я пар да ми лели, Като дой пар да ми лежи. Шутия, като дой пар да ми лели. Маринко, ей тука е тежка, ей тука приятел, ей тука на старта. Ей тука на старта. Има пуй, нали? А? Сигурен да има пуй? Да, напълно съм сигурен дета. Добре, малко. Нагъзвай се. Стояне, нагъзвай се. Аз съм тук пред них. Я получа си да би жито. Дай! Дай! Дай навръщане! Ей, ще скочи на тая идея! Дай навръщане! Ама айде по-бързи малко. Няма по-бързи! Няма! Шути, cum даре си за работнико! Същото, брат! Що остана си? Давай! Да, Куша! Да, скара мережи пуни пещу. Папа пару чапо? Да, папа ма унджу сурба, турш унджу. Куца сурбака. Потопеш чапа, он pot spui pești fiu, azem, percep? Ой, ще контолес кар да скарал. Ще конто потушо. Я че на трепа, маре ме скъм.